То и аз се измър, какво мислиш? Нищо. Чакай, много бързаш, ма. Много бързаш, Кристина. Дай да си правят цигара. Все цигара искаш. Къде отиват, че? Не, така. Чакай да видя къде отиват тия хора нататък. Не е хубаво да ги снимат. Ръката си. Ето, видях, взимах ги ба. Дигаш, какво правиш ти? Защо? Какво да правим? Давай. Къде чучуна? Малко, но от работа се прибирам, кой искаш? Да се приберем от работа. Да, ма виж какво? Много бързаш, Христино. Мина автобуса си. Кой? Але. Може да е той. 10:30. Много бързо ходиш, аз се измоих. Виж колко път ходим за работа. От работа до вкъщи виж колко път има. Виждаш ли? Виж, гледай. Много. Си на много. И още има. Ти не си хванал вътре? Да. Много път, бе. Виж колко път, гледай. Не още има. Къде сме още? Къде сме още? Какво говориш? Гледай. Ако... Ние на църква няма да може да учим. Когато се обади. Когато се обади, ама... Не, нищо случай. Ако се обади, ще дойдем по-рано. Ако не се обади, ще оселим пълно. Много път, Кристина. Истина, много път. Гледай. Много път. Дай ли спре една с Христино? Много път, много път. С горизма. Ами как? Колко метра път да е Хората луди ще направят.
колко път ходим, гледайте. Гледайте, гледайте. Днеска има дискотека, Христино. И театър има. Ей, там. Къде да взимам телевизор? То не се вижда. Толкова свети там. Гледай. Гледай. Е, театър, ма. Гледай, 6 минути става. Сега хората ще поправят. Защо ма? Не е нормално, може да си мислят, че тя снимаш. Направо. Ай да къс. Маш колко минути има, гледай. Пред тебе гледай село, че гледаш нещо. Що не направи една цигара на мене? На тебе да сега. Защо не направиш? Гледай, гледай, виж колко път. Виждаш колко път ходим, а? 15-20 минути бе. Гледай, 7 минути до сега е там. Сложи още 2. Гледай, гледай. Живее, прибираме за работа му. Имам 20 минути. Защото не си шофьор. Еми не Ако мога. си шофьор, ще да ти купи една кола. Ще изкупя мотор. Мерцедес ще да ти купя. Ама ти не можеш. Това нормалното ми ходене. Гледай, Ако ходя по-бавно 1 час път. много. Истина много път. Виж какво ми заличи като. Даваха ми се сега, утре да хара на магазин. И си правя нещо. Да се обаря на момчето да го вземе. На Сашо. Направя така на чуждото положение. Баща ми, майка ми. М? Истина. Чих се ралното, че си му да трябва. Какво да правиш, ма? Виж и Какво тук искаш? ма, виж какво прави. Ми да, също като нас са хратиш. А? Да, също като нас са. Ама ние рано свършихме. Ама ти... Христинов, Какво бе, чакай малко да. какво искаш, ма? Виждай! Прави си, ба. Не, дължи да спре цигара. Така, нека обратно, така. Аз как да те гледам така? Така и ще ме гледаш, така. Чакай. Чакай, нататък отивай. Виж колко далече си. Гледай. Дай. Айде, пак нищо. Много бързо гориш и така се напълни и умалям. Истина. А? Какво викаш? Не знам колкото може. Много път се прибираме от работа. Нали? И това всеки ден.
Червено, ма. Ето виж как не да ме боли. Къде бягаш се? Ти не може ли мириш на червено? Не гледаш? Не знам. Беше ли тя? А? Хайде, стига си. Има ми. Айде вкъщи да видим къде ще стигне. Да видим какъв клип ще стане. Много далече сме. Ми направи цигара, ми не ми направи. Напуши. Защо? Що не ми направи цигара? О, му мос. Виж колко път още ходим. Колко път викам ходим. Ами ти не мога да ги разбереш от нашите лица. Откъде ли са? Ти не мога да ги разбереш. А? Как? Не можем. Какво ли искаш да купиш пак? Не ми не знам. Виж, до сега 12 минути. Имаме още 12 минути, откъдето почнах да снимам. Кажи речи, служи ги 15 минути до сега. Але. Дале. Ама те са напълни и се изморявам. Да. Аз се изморихме. Виж до сега 13-14 учил. Виждаш ли? Да, ма. 20 минути, 25 минути. Дали? Ами като искаш, вземи си, но какво да ти кажа? Вземи си, ма. Ти всяка вечер взимаш шоколад. Dani ist das Problem, der hat das Problem. Aber ich kümmere mich darum. Ich kümmere mich darum. Okay, ciao. Хайде, чао! 14 стана. Ти там не си снимал? Да. Нали като излязах някой, снимаше като излиза мига. До сега ще 15. Да. Ти да можеш много ли, аз ти казвам. Ние не го чувстваме. Давай да ти Гледай. Всяка вечер в този път. Мале ми. Много път. Нали? Да. Виж. Всеки ден. От всяка вечер. Телевизор има това. Къде? Офърлен. Не. Няма. Как да държа така? Обръщай се малко към мене сега. Прие си една цигарка. Не дей се притеснявай. Та или иначе, прибирай ми се вече още малко. Ама то всяка вечер ходим така. Какво да правим? Работа искаме, не може.
Значи, ако ходим бавно, Да. 1 час път ти да умреш. Але. Да не 1 час 20 минути. 16, 23. 20 минути до сега кажи речи. Кажи ги от... Да, Отдолу, дето там да. Толкова 20 минути. Точно 20